тема. Лекарската консултация от дистанция. Възможно ли е това наистина у нас? Оказва се, че да. И то с безплатно приложение, което свързва лекар и пациент, спестява време и разходи. Как работи на практика и колко хора вече използват тази апликация, провери Християния Червенкова. Лекар на един клик разстояние. Да, това не е научна фантастика, а настояще. И решение за дългото чакане пред лекарски кабинет. Бързо и лесно в непредвидени ситуации, когато здравето ни е в риск. Хората никой не иска да губи време. Никой не иска да чака. Работят хората, нямат време. Имал съм пациент, който ми пише 10 часа вечерта. Отговаряте ли в 10 часа вечерта? Отговаряме. Бърз преглед от дистанция, чрез мобилно приложение, което свързва лекаря и пациента. Независимо колко далече са един от друг. И заедно се преценява колко спешна е лекарската намеса. Аз също много съм доволен, защото аз имам много пациенти, които понякога нямат възможност да идват на прегледи или контролни прегледи, които са били при мене, или пациенти, които не е само в България, извън България, има българи, които живеят в чужбина, който е не много достъпна до специалист. Германия, от Белгия, от Варна, Бургас. Вместо безцелно чатане или сърфиране в търсене на противоречива информация, какво ни е, ако ни боли ухо, или имаме световъртеж, или високо кръвно, с телефон в ръка питаме приложението. Приложението пита лекаря. Този лайв чат обаче по никакъв начин не отменя ролята на лекаря, а приложението ще ни насочи към кой специалист ние да се обърнем и дали той ще направи консултация с нас онлайн или ние ще трябва да отидем до неговия кабинет. Аз го пиша като рецепта, той с тази рецепта може да отива в аптеката, да му дадат неща, понякога се налага да си изписват, макар че аз не обичам антибиотици, друго лечение. Това важи като официален документ. Изписали съм на едни мои пациенти в Германия, които ме писаха. Дадах им рецептата, отиши се в аптеката, в Германия говорим, не в България даже, и въжеше рецептата и купиха медикаментите, което е най-важното. Ако се налага освен виртуална консултация, пациентът идва и на преглед. Или ако лекарят има нужда от изследвания, ходенето до спешен център и болница са неизбежни. Аз съм ушино си гърло, много често, понеже в София, примерно, има само един център през нощта. Затова хората пишат по-лесно. Мога да им дам съвети до сутринта или имал съм пациенти, които са били на планина или някъде, са ме писали. Не ги познавам, не съм ги виждал. Само се контактуваме така, чрез хилито. Аз много съм доволен. През мобилното приложение и базата данни от супердоктори, пациенти запазват час при семейния си лекар или при специалист, които са над 60 000 часа само за последния месец. Основният проблем, който искахме да решим, беше и все още е трудният достъп до лекарите, който е свързан с много чакане, с ситуации, в които ти си болен, а пък трябва да стоиш в някакви чакални. То е безплатно за сваляне. А лекарят сам преценява колко струват съветите му от разстояние. Ако прегледът е платен, има бутон за онлайн плащане. Вкъщи, в телесещ в телевизора, може да пише и аз да му помогне. Мога да кажа, че 90% без да са идвали, сме ги излекували. Също тогава съм имал пациенти, които ми изпращат снимки. Имам пациенти по 40-50 години, още не искат да отварят устата. На вас случвало ли се да чакате пред кабинета на лекаря? Да, със сигурност. И този проблем, той в България все още не е така разразен в пълна сила с трудния достъп до лекаря. Този проблем ще се задълбочава. Пилотно, екипът от програмисти тестват апликацията с лекари-дерматолози. И то с пациенти, които са наши сънародници в чужбина. Желаеш да се прегледаш пред дерматолог в Англия, то е буквално невъзможно. Или след 3 месеца, ако е нещо сериозно и ако още получи направление, или 150-200 паунда на частен преглед. И всъщност по този начин разбрахме, че това работи. Повече от 1000 лекари имат онлайн профили от различни градове в страната, а около 50 000 пациенти средно на месец търсят лекарски съвет или преглед на живо. По принцип е трудно да се предвижда лекар, с болно дете става още по-сложно. А от друга трудно страна, да намериш и педиатър. Трудно да намериш педиатър, а от друга страна пък чрез хили може да се направи дори видеоразговор на живо. Засъбуди се, Християния Червенкова.